Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за хуманитарната криза в Индия, където броя на заразените и починалите вече е стотици хиляди. Ще разберете и какво трябва да знаете, ако сте решили да пътувате за Гърция по време на великденските празници. Преди това, вижте другите теми от деня, събрани от Ива Стойкова. Индия регистрира повече от 300 000 нови случая на COVID-19 за пето денонощие. Починалите са близо 200 000, но опасенията са, че в действителност броят им е много повече. Общо в страната заразените с коронавирус са 17 милиона души. Болниците са препълнени и не приемат нови пациенти. Великобритания изпрати 100 апарата за обдишване и 95 кислородни концентратора. В Нью-Делхи пристигна влак с резервуари с кислород, пропътувал 1200 км от централен щат до столицата. В опит да овладеят заразата, здравните власти препоръчаха маските да се носят и вкъщи. Заради недостига на лекарства и кислород в болниците, цените на медикаментите на черния пазар не спират да растат. Румъния облекчава мерките за Великден. Заведенията ще работят до 21 часа, но вътрешните зали остават затворени. Работното време на магазините също се удължава. Отварят и спортните зали. Страната продължава да действа вечерен час, но ще бъде отменен за нощта на Възкресение. Турция затяга мерките. Строгите ограничения влизат в сила от четвъртък и ще действат 3 седмици. За пътуване между градовете ще е необходимо разрешение. Учениците минават на онлайн обучение. Детските градини затварят. Много институции преминават на дистанционна работа. Европейският парламент гласува окончателно споразумението между Европейския съюз и Великобритания за търговия и сътрудничество. Споразумението се прилага временно от 1 януари тази година, когато изтече преходният период след Брекзит. В края на миналата година евродепутатите поискаха повече време, за да могат да разгледат текста в парламентарните комисии преди окончателното гласуване. Споразумението засяга важни теми, включително търговията с стоки и услуги, електронната търговия, интелектуалната собственост, рибарството, правоприлагането и съдебното сътрудничество. По време на дебат на политическите групи на парламента се изказаха в подкрепа на споразумението, което определя правилата на бъдещите отношения между Европейския съюз и Обединеното кралство. Резултатите от гласуването в Европарламента ще бъдат обявени утре сутрин. Както знаете, гръцките власти удължиха всички действащи досега ограничения за влизане на територията на страната до 3 май. При пристигане в Гърция с всички видове транспорт от пътуващите се изисква негативен PCR тест, направен не по-рано от 72 часа преди преминаването на границата, включително за деца над 5 годишна възраст. Кореспондентът на БНР Катя Пева обобщава какво още трябва да знаете, ако все пак сте решили да пътувате към южната ни съседка за великденските празници. Слаб интереса на туристите тази година към Великден в Гърция. Границите са отворени, но ограничителните мерки не дават възможност за празнуване както в минали години. На границата се изисква сертификат за вакциниране, който все още малко туристи притежават. Или отрицателен PCR тест и задължителна адресна регистрация. За деца над 5 годишна възраст също се изисква отрицателен тест. Още щом преминете границата, започват ограниченията. Имате право да пътувате само до посочения в регистрацията адрес, но не може да напускате района. Например, имате резервация за хотел в Халкидики. При проверка от полицията ще ви пуснат да преминете през Солун до Халкидики. Но щом се настаните, нямате право да напускате област Халкидики до завръщане обратно. За плаж още времето не позволява, но може да се разхождате по брега на морето. Всички заведения са затворени, храна само в хотела. Вече работят магазините за нехранителни стоки, но с право за пазаруване в тях само за 3 часа на ден. Ако на Великден сте в Гърция, трябва да знаете, че има ограничения и за посещение на църквите. Влизане само с двойна маска и малък брой хора на литургия вътре в храма. Но може да останете в двора на църквата и да слушате литургията. Всичко това до 21 часа, когато влиза в сила вечерния час. Той е до 5 часа сутринта. И на празниците. И понеже е много сложна тази диаграма с мерките, кое е позволено и кое не, в хотела ще ви дадат точна информация. Ако пък сте на гости при приятели, те най-добре ще ви предпазят, за да не нарушите някоя забрана и да ви глобят с 300 евро. В това отношение полицаите не правят компромис.
Маски са задължителни навсякъде, дори и навън. В колите е позволено да пътуват не повече от двама пътници и шофьора. Ако са едно семейство, може и повече хора. В тези дни повече туристически групи пристигат по островите, където времето е топло и почиват по този начин с ограничения и на дистанция, но при доста ниски цени. Европейският парламент обсъди днес отношенията между Европейския съюз и Турция, а председателя на Европейския съвет Шарл Мишел и председателя на комисията Урсула фон дер Лайен направиха оценка на посещението им в Анкара преди месец. Спомняте си, тогава един отсъстващ стол за председателката на комисията стана причина за много коментари. По този повод Урсула фон дер Лайен написа в Твитър: «Моето посещение в Турция показа колко сме далеч от това жените да бъдат приемани като равни. Винаги, навсякъде. Моят случай влезе в новините, но има толкова много истории на жени, повечето от тях много по-сериозни, които остават неизвестни. Ние трябва да направим така, че тези гласове да бъдат чути». И сега към Индия, където, както видяхте и в новините, епидемията от COVID-19 изглежда извън контрол. По този повод разговаряхме с Биляна Първанова, преподавател в университета в Делхи. Здравейте, Биляна! И днес и от дни наред Индия е във водещите новини. За съжаление, с тъжна статистика за хиляди умрели, за хиляди заразени с COVID. Какво се случва? Защо така избухна тази вълна? Наистина всичко е много страшно, всичко е много силно. Хората са изключително притеснени. Едно обяснение няма, сигурно отговорите са много, сигурно се преплитат причините. В момента всеки споделя за близки, за загуби и никой не знае, а може би не е и една причината. Има много информации, че в болниците няма кислород, че няма достатъчно медикаменти. Здравната система проблематична ли е или просто вълната е прекалено голяма? Ами, говорим за огромни числа. Това, което в момента се случва, са цифри, с които никой никога не е боравил. Здравната система е подготвена за едно нормално обслужване на болни, което в момента е далеч извън на нормите на нормалното. А какви мерки предприемат в Индия властите изобщо? Индия е с милиардно население. Информациите са за стотици хиляди болни и починали. Изключително трудно е, защото наистина говорим за население повече от 1 милиард. Това е огромно население, само в Делхи са 16 милиона регистрираните жители, а не се знае какви са цифрите на нерегистрираните. И съответно мерките, не знам доколко могат да бъдат проследени, доколко се изпълняват. Нали? В момента всички са заключени по домовете, никой няма право да излиза. Мерките са много строги, но доколко наистина тези мерки се спазват, това не се знае. А какви са мерки? Какви мерки бяха въведени? Ами, абсолютен локдаун има в момента. Няма право никой да излиза никъде. Вие сте университетски преподавател. Работите? Ами, ние работим на Zoom, на системата Zoom с дистанционно обучение. Това беше от... Да, през цялото време на локдауна сме на дистанционно обучение. Февруари месец провеждахме занятията от университета, което нали, беше някаква форма да има движение в университета, да има присъствие в университета, но от 15 март отново занятията са през домашните интернет връзки. В Индия имаше големи празници. Преди месеци гледахме хиляди хора по улиците. Възможно ли е това да е причина за тази толкова силна вълна? И склонни ли са хората да правят компромиси с начина, по който празнуват?
Ами то хората наистина са от най-различни слоеве на обществото, от най-различни религии, от най-различни празници. Всяка религиозна общност има свои празници, които се отбелязват, които държат обществото стабилно, мотивирано. Така че празниците не би трябвало да бъдат причина обществото да не функционира. Наистина имаше голямо събитие и продължава да бъде в Харидвар, което не е Делхи, което е Маха Кумбамела. То се случва на 12 години веднъж, където много поклонници се събраха. Но доколко това е допринесло, не мога да преценя особено факта, че Делхи, говорим за Делхи, където са големите цифри на болни и на заразени. Така че не знам доколко едното влияе на другото. Да. Медиите съобщават за хора, които биват починали директно, изгарени на улиците, че се строят нови места за полагане на урни в гробищата. Толкова ли изглежда наистина страшна картината? Картината наистина е страшна, доколкото аз мога да споделя това, че в обсега на моите познати и приятели има непрекъснато смъртни случаи. А сега точно как се правят погребенията, къде се правят гробищата, не знам. Нямам достъп до тази информация, но наистина всяко семейство, всеки дом оплаква смъртни случаи. Също така стана известно, че Индия има произвежда ваксини. Какво е отношението към ваксинацията изобщо? Как върви процеса на ваксиниране на хората? Индия произвежда два вида ваксини и това са единствените ваксини, които могат да бъдат тук получени. Отношението е различно пак, защото са различни слоевете на обществото, но преди всичко трябва да се знае, че до вчера ваксините не бяха безплатни. Едва вчера се обяви, че ваксините ще бъдат безплатни, което е новина, която се прие с голям възторг, защото за много семейства беше въпрос дали могат да си позволят една ваксина. Дори се спекулираше с подаръци за рожден ден, за празник, ще ти подаря ваксина, защото все пак това са разходи, които не всеки може да поеме в Индия. Надяваме се ваксините да са безплатни, надяваме се хората да имат достъп до тях. Това е новината от днес и тя е много положителна новина. Дали вече се говори как ще бъдат слагани тези ваксини, дали ще имат приоритет определени групи? И вие казахте, че има много слоеве в обществото. Ние знам, че това е едно кастово общество. Ще има ли някакъв ред, в който ще започне този процес на ваксиниране? Знае ли се вече? До сега редът беше следния, че по възраст можеше човек да се регистрира. Обещанията са, че от 1 май ще могат всички, които са навършили 18 години, да се регистрират за вакцинация, което така дава надежда, че нещата ще бъдат овладени бързо. За сега е по възраст. Има мобилни приложения, в които човек може да се регистрира за вакцинация и съответно да проведе тази вакцинация. Какво е вашето усещане? Има ли някакъв контрол върху ситуацията? Смятате ли, че скоро ще може да бъде вкарана в релси? Трудно мога да преценя доколко има контрол върху ситуацията, защото самата ситуация е многопластова, т.е. и контролът е многопластов и трябва да е по много различни направления. Трябва да се контролират болните, трябва да се контролира притока на нови случаи, трябва да се контролира спазването на мерките. Нещата са многопластови и не знам доколко наистина има персонал, който да контролира тези неща. Доколко има хора, които да следят как се спазват мерките, къде се спазват, къде не се спазват. Говорим за огромни територии и огромно население. Да.
Наистина ситуацията изглежда е доста сериозна. Благодаря ви, че ни направихте съпричастна към нея и ще следим как ще се развива в бъдеще. И малко време за изкуство. Датският филм «Още по едно» спечели Оскар за най-добър чуждоезичен филм. Режисьорът Томас Винтерберг посвети наградата на дъщеря си, загинала в катастрофа 4 дни след началото на снимките през 2019 година. «Още по едно» е четвъртата датска продукция, отличавана с наградата на Академията в категорията за чуждоезични филми. Ива Стойкова разказва за отличения филм. Филм за живота, за контрола над себе си, за търсенето на изход от кризите. За това разказва датската продукция «Още по едно». Главни герои са четирима учители, които решават да направят експеримент. Доверяват се на теорията, че когато човек има 0,05 промила алкохол в кръвта, става по-спокоен и вдъхновен. Договарят се всеки ден да пият по-малко алкохол с надеждата да подобрят живота си. В главната роля е актьорът Мадс Микелсен. Той играе гимназиален учител по история, който преминава през депресия. Негова екранна дъщеря трябвало да играе детето на режисьора Ида. Драматични обстоятелства обаче отнемат живота й. Трябваше да направя филм за контрола в живота в момент, когато загубих контрол над собствения си живот, призна режисьорът Томас Винтерберг при получаването на наградата Оскар. Работата по филма му дава смисъл да продължи да става от сън всяка сутрин. Когато дъщеря ми загина 4 дни след началото на филма, започна свободното падане към лудостта. Мъката беше и все още е огромна, но продължаването на филма ми даде цел и направихме този филм за нея. Посветихме го на нея. Имаше много емоции, защото тя ми липсва, но се чувствам удовлетворен. Винтерберг беше номиниран и за най-добър режисьор, но загуби от Клой Джао за режисурата и в «Земя на номади». Той е първият датски режисьор, номиниран за Оскар в тази категория. Томас Винтерберг става популярен след подписването на манифеста за филмово творчество на легендарното движение «Догма 95», част от което е и режисьорът Ларс фон Триер. Техният стремеж е връщане към класическата естетика за по-естествени разкази и по-малко ефекти. Това беше всичко за днес. Сега останете с България в 60 минути. Желая ви приятна вечер. Ще се видим отново утре. Довиждане!